карат обаче. С моята машинка не мога да изпревари лесно. Трябва я път. А на карат? Да бе, да бе, не, това е хубаво, че карат. Я! Тарчат курби, болто и какво се седиш? Не. И то 440 метра, аз докато набера и трябва да спирам. Карам се, не мога да се... Но обратно ми е по-лесно. Като идвам към Търноломата, сега не мога да си ги представя как са. Както и да е. Ние не че имаме някаква бърза работа. Те. Боянов си. Няма как да стане. Не, човек, виж, за колко разстояние знаците. Единият отменя забрана, веднага след 100 метра има друга забрана за изпреварване. Що въобще си набрали труда? Какво трябва с хеликоптер? Не знам, човек, това машина трябва да караш. Освен с някакъв мотор, по най-бързо знаете. Thank you.
гледаш ли ги цънов напред и нагоре? Не, не, дето е пред нас. Едос? Да. Кръстовище с път без предимство от дясно. Това е предупредителен знак. Т.е. трябва да знаеш, че евентуално може да ти изскочи някой. Пак ще даръш с ограничение, няма страшно.